Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Pedover. Преди да започнем, искам да ви напомня, че утре от 20.00 съм нажил в Twitch, а линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. Също така, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Какво правиш, монстър, с това момиче тук? Чакай, тя трябва да ме пори, така ли, аз трябва да я пора нея, не към мен. Кой ли ще бъде педо сега? Дано да не съм аз, че наистина не ми се занимава. Искам аз да съм педо. Е, не, не съм вярвал. Така, готово. Убих тука няколко. Ей, момиче. Мале, това как отида чак там? Ела тук, ми лейди. Ти си моя. Няма да се измъкнеш. Няма. Ще те преследвам до края на живота ти. Готово. Елай ти. Ей, сладурче. Ам. Ела. Ела да си похапна теб. Ела дай. Готово. Я да видиме сега. Кой е тук горе? Човек, аз докато се кача догоре. Така. Стиче мъртъв. Тези си танцуват и не ме видяха. Сега ще ги изненадам. На уръдието! Я да видиме сега. Кой се крие тук? О, ти танцуваш, така ли? Хубаво си танцуваш, ама с Богом. Как го казах, хубаво си танцуваш. О, приятелче! Приятелче! Какво ще правиш сега, а? Какво ще правиш? Ще ме прескачаш? Няма да се получи, съжалявам. Най-интересното е, че не знам вие къде сте. Аз вас искам да убия. Оп, я виж тука кой се крие някой под дървото. Ей, момиче, с Богом. О, Стич, здравей. Какво ще правиш? Ще умреш. Монстъре, кемпиш някъде отвратително. Защо монстъре? Това момиче. Какво става, бе? А, сега ще умре. И останахте само трима. Нямам никаква идея къде сте се скрили. А, тук някъде си бил, така ли? Ето тук се бях скрил отзад. Как си знаех, че си на някое много тъпо и лесно място? Важното е, че се справих най-добре от всички. На първо място съм. Слез надолу. Така. Какво стана? Не! Това ме хвана! Помощ! Леле! Не ме пуска! Човек! Не! Не! Не мога да се измъкна! Виж! Добре, бе! Не искам! Спечелих! Дори когато бях заклещен. Е, много съм добър. Добре, елате бързо. What? Къде съм? Виж ми името. Окей, играта ми дава втори шанс. Я да видиме сега. Кой тука застава? Асен, се не разбрахме нещо, дойдеш. Какво? Нали ти казах да дойдеш да те скрия на едно добро място? Добре, кажи къде? Ми, ела бързо! Добре, идвам. Почва този остров, дето левитира към горичката. Да. Бързо, бързо, къде си? Къде си, бе? Ма то педото е там в момента. Абе, не е там, бе. Точно, добре. В горичката ли си? Не съм в горичката точно, но ще ме видиш къде съм. А, видяхте. И сега ще те убия! Чо съм аз? Как ти измамих, бъй? Няма да игра. О, тъжно монстърче. Кажи ми как, защо не се сети? О, момиче! О, турбо! С Богом. Дедняр! А какво съм ти направил са? Ти какво ли? Здравейте, приятели! Къде ще ходите? Я да ви видя. Ще успя ли да го пресрещна? Край! Защо не умираш? Защо не умираш, бе, човек? Ще се телепортираш ли? Кво? Мене не ме телепортна, защо? А, чак сега, явно има някакъв кулдаун. Но все още не се е измъкнало. Ела, тука ти малко петнисто гадно създание. Ще умреш. Ще умреш. Това момиче ще си помисли, че ме надхитри, така ли? Да, всъщност точно това направи. Да, за жалост. Оп, я гледай къде скачих. Хайде, това не ме вижда.
Ааа, видяме! Така... Те лисица за тебе. Къде падна той нещо, бе? Човек, изгубих ги тотално. Да се, горе има покемон, качи се. Айде, ще ловим покемон! Ела тука, бе. Дръбосък. Я да видиме сега. Накъде ще избягаш? Тази топка ме спря лекичко. Къде ще скачаш ти, бе? Ела бе. Съвсем скоро ще ти угаснат силичките. Съвсем скоро. Така. Ох. Защо? А пак ще направи на 10 минути. Човек, на 20 кръв съм, ще умра. Трябва ми хил. Добре. Съжалявам, с Богом. Отивам за ето тези там и времето ще ми изтече. Даже май няма да успея и да ги убия. Този път беше малко по-трудничко. Момиче. Айде. Айде, в теб съм! Стигате! В теб съм! Как не те убивам? Човек! А, най-накрая! Сила в нея, буквално беше на 1 метър от нея. На моя екран беше в мен. Еми, няма да успея да убия повече. 21 човека съм убил общо. Паралакс! Педото! Падна! Сега се качи в Фелна. Аз ще се махна от тук, защото той педото предполагам отново ще дойде, така че ще си тръгна просто. Оу, на здраве! Мерси. А, на здраве, ти кихна ли? Дори не разбрах. Фри контент! Е, кикавицата са не е. А! Ще те прескоча! Така, рязко обърнахме посоката, тръгна зад мен. И все още ме гони, сега ще му се измъкна обаче. Така, ето така, рязко насам. Още ли ме гони? Мисля, че не. Май го пърках. Чакай, не знам откъде ще ми дойде. Лъжеш ме! Гоните, Васе, бягай, ще те убие. Ти какъв лъжец си само. А, монстре, здравей! Педото, бързо на другата страна, бързо! Аз отивам към ново при зеленото, май напълно. Аз слизам отново надолу, там май ми е най-сейф на мен. Остава 30 секунди, не искам да умирам. Оле-ле, някой момиче тук е умрял. Ууу, здравей! Хайде, искам монстъра да бъде педо, монстъре, давай! А! Пак съм аз! Не. Е, съжалявам обаче, на тази карта съм господ, няма да ми се изплъзнете. Съжалявам, Васе, но аз не искам да умирам. Аз съм алергичен от умиране. Това е тройно педо! За трети път днес! Чакай, аз си чима три педота и се стресна. Ха-ха-ха! Гели са какво правят тука? Първо убивам турбото. После убивам това, приятелче. Ела тук малко, момиче. Така. Кой ще прескачаш, бе? Уууу, колко хора убих само. А едва сега започвам, ей. Няма да си измъкнеш ти, малко гадно черно момиченце. Ох, нами ми се зави свят. Въй, колко още трябва да те преследвам. Няма ли да ти свърши стамината най-после, де? Това не е честно. Там имаше някой. Чакайте да го убия. Панда, с Богом, панда. О, момичета, здравейте. Така, накъде ще хукнеш насам? Така, този ме прескочи. Този обаче умря. Накъде тръгна? Ела! Тук има някаква черна, малем, колко е черна. Ооо, това момиче ще умре. Така, мъртво е. Ела сега и ти, бързо. Оп. Настигам ви, скъсявам плъгълчетата. Така, хайде. Не, клекнах без дискам. Това малко ми попречи. Ще тръгна след черната. Оп. Ела тук, ела, в теб съм, готово. Я да видим сега другите къде остана. Ооо, изненадах те в гръб! Сега остана да отида на онова място долу, защото все още не съм бил. Ти гаден кашпир мръсен. А, паднах! Я да видим кой е ето тук долу. Да видим дали някой се крие. Я. Монстърче, с Богом! 10 метра съм от тебе, ти ме уби. Ела малко, момиче. Искам да си поиграем. Хайде! Настигам те, готова си! Тръгвам за другата, 5 човека останаха живи. Сега ще останат 4. Пързо. Така,
Ето тук има двама. Накъде ще хукнат? Ей, защо винаги в различни посоки, бе? Само ми пречите. Така, ти си мъртва, слизам надолу, защото преди фелнах. Този път няма. Мъртъв си. Да видим това момиче. Заслужавам, заслужавам. Така скочиха надолу, бързо на другата страна да се върна. Ми е пълна оферта, ако ти си педо, просто да си ходя из мапа и да се надявам да не се срещнем никога. Аз точно там направих. Да, и веднага тръби. Тръгнах по картата и просто в момента, в който го релизнаха, точно след една секунда аз просто се нахиндрих на него. Този човек остави Адирия и ще го преследвам до края на живота му, ако естествено ми стигне време. Не, той е много напред, в смисъл няма да го настигнеш скоро. Имаш 24 секунди, това го печелиме. Не съм, не съм толкова. Ела тук, ела тук. Аз пък ще го настигна, на него му свършва стамината, усещам. Така, готово! Човек на моя екран умря, след едно си шибна чулото в тунела. Само двама човека оцеляха, за жалост. Турбо! Епедо! Турбинозавара. Турбинозавара, вика. Перото, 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 бягай, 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 бягай! Чакай, на къде ще тръгнем? Ето насам, добре. Добре, спирам да бягам. Той може да дойде обаче от тази страна, бъди внимателен, монстъре. Може да ни изиграе. О, чух зо... Не, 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 не! Не. Нинджа! Бързо! Изплъзнах му се! Човек! Човек, виж! Това тук е умрелият ми брат! Аз ще застана в него! Братко, пази ме! А, турбо! И гадина малка! Знаех си, че ще му откриеш! Няма! Няма! Ще му се изплъзна! Ела бе, ела тук малко. Зверче, проклето. Ела тук. Как ме убива въздуха, ме дебело мечко? А ти как ме уби от 5 метър миналата игра? Ей, какъв зловещ смях, вади. Къде сте вие? Аз точно към педото тръгнах без да искам. Абе, педото не съм го видял все още, само в началото. Дайте да се поразвижме. Ето го! Бързо! Този път ще гоня педото. О, ето го педото, така. Време за прескачане, готово. Оле-ле, това педо е трагично. Като гледам, няма да успее да убие никой. Аз съвсем спокойно ще си вървя зад него и няма да си давам зор. Чакайте, ще сляза дори надолу. Охо, някакъв обаче умря от него. Сигурно е паднал долу. Надали може да се качи. Така, падам аз и няма педунчо. Чакайте да не ме изненада от някъде. Следващия рунд ли ще е последен? Може би той зависи кой е пе. Да, Кво? О, турбо, отново педо. Добре, гледай ти оттам, аз ще гледам от тук. Мале, това как е толкова малко бе, човек? Въй! Идва, идва. Добре, бягам. Е, вярно. Не тръгна зад мен. На! Оф, другото как ми измами накрая. Няма значение, аз него го убих доста пъти. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всички ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!